Това са корабите, които докарват отпадъци в България. Това е прогнозата на времето. Тук са кодовете, които имаме от Национален институт метеорология и хидрология, съответно води, въздух. Всичките мониторингови станции, автоматични станции, измерващи чистотата на въздуха по определени места в страната, са изведени и се наблюдават в зависимост от актуалната ситуация и в зависимост от потенциалността да се случи замърсяване над определените норми. По отношение на големите оператори, ТЕЦ-овете, ние разполагаме с система за ранно предупреждение в района на Стара Загора. Като се наслагват всичките емисии от комините на големите централи и се наслагват също така метеорологичните данни, които предстоят, също се наслагват на системата и се прогнозира кога евентуално може да се случи наднормено замърсяване на въздуха. В този смисъл ние може да реагираме в комуникация чрез РИОСВ върху големите оператори с цел овладяване на товарите, замяна на горивата и постигане на емисии, които да не са над нормата. Господин премиер, това е европейската карта, ние в реално време предаваме. Ние не можем данни да ги манипулираме, ако някой мисли, че можем. Това е България. В реално време пристигат, а там от единия системен оператор, електроенергийния, получаваме данни, кой ТЕЦ с каква мощност работи, съответно да предприемем действия. Сега ще ви покажа, ако тук ще ви е по-удобно, даже имаме връзка с Своге в момента. Ако искате, може да видите какво се случва в Своге. Идеята е, когато имаме такива проблеми в страната, да може от тук да се вижда навсякъде. Виждате, в момента това е Бургас. Всичките язовири, които ние можем да наблюдаваме при необходимост. Отсреща се на язовирите за енергетиката, които са. В момента имаме повреда, затова наблюдаваме този язовир. Там как върват деривациите, защото една тръба се спукала под земята. Отсреща язовир Копринка. Тук наблюдаваме язовирите, които дават енергетиката. Онзи ден тези язовири подадоха ток на цялата държава и никой не разбра. Също успяваме правилно да балансираме системата. Тук вече това ми е за напояване. Това е най-големият проблем вляво. Тези язовири, които се надяваме тази година, домлям в реално време. Белмекен да докараме в пясъчник, от пясъчник да отиде на другия край. Имаме връзка с Своге, ако ви интересува. Добре. По същия начин се опитваме във времето да изпращаме наши екипи, където има проблеми, те да ни казват веднага какво се случи, даже да не го показват. Ето това в момента е Своге. Ако искате, може да ги накараме нещо друго да покажем. Това беше запълнено изцяло, да. Работи реактивно. Това е вече изчистен на реката, продължава да се работи по нея. Сега, но, Емо, да ми направите една справка. Да. Защото освен в случая в Своге, в много други населени места има такива нерегламентирани сметища. И да вземем да заделим едни пари, да пратиме да ги изчистят един път завинаги и после вече контрола да бъде жесток. Защото сега какво се получава? Те отиват, виждат, има изфърнени няколко камиона буклук или повече и изсипват и бягат. И трябва да ги разследваме като за престъпление. Да издириш откъде е този отпадък, от кой стореш, от коя къща. Сложна работа. Да направиш една сметка, да, както Своги, така да дадеме целево, да ги изчистят и след това на мониторите по същия начин да ги наблюдаваме и да се реши този проблем. Просто е грозна картина, която... Аз я предложа нагоре, ще ви докладвам после, но той е по-комплексен проблем. Ние закрихме старите сметища, които са, където могат отново изхвърлят на тях, където не ходят по реките, защото им е по-скъпо до регионалните. И също става една безкрайна процедура, за да им е по-лесно хвърлят в деретата, а после казват не знам какво е. Ще ви дам пример, тук с едно село в Кюстендил. И ние ги видяхме, че вместо си карат отпадъка в Самоков, те го хвърлят в реката. То беше разследване на една от телевизиите. Сега дойде водата и същия този отпадък го хвърли на един мост и сега къде е държавата? Аз много се извинявам, а всеки път къде е държавата, а то е доказан даже... Добре, но така или иначе, така сме научени. Сега от тук това беше нашата първа задача, която ни дадохте, за овладеене ситуацията с РДФ-а. Установихме връзка с всички митници граници. Те ми дават всеки ден справка какви камиони са навлезли на територията на България. Накарахме големите бали да идват само на Варна-Запад.
Това са заводите, на които в реално време гледаме, което какво гори, това са циментовите заводи. Само там в момента се горят отпадъци под контрол. Всеки един завод, те са написани. Къде, кой завод в момента можем да наблюдаваме? Бобов дол, циментовите заводи. Ето това са балите, които са дошли от морето и са отишли. Ето това са в Враца. Балите всичките са подредени. Това е законно, съгласно Европейска конвенция движение на отпадъци. И сега искаме към тези отпадъци. Всички изисквания отговарят. И сега, за да опразним нашата сметища. Както и самите съоръжения. Отговарят всички изисквания. Ето, Пловдив имат проблем с две от сметищата. Да създадем мощност, която да може да ги изгори, за да освободи клетки, а ние не да правим постоянно нови и нови и нови и нови. Да освободим клетките. Това е идея, която ще ви докладвам в нашата програма. Да, защото освен рециклиране и отработване на отпадъка е важно да има. От този център се осъществява. И няколко пъти го правихме. Италианските контейнери от пристанището, тук ги върнахме в Италия. Питате има ли такъв отпадък при вас, да, сертифициран, те ви казват да, тогава вие го посрещате или обратно? Винаги се осъществява комуникация преди да се осъществи вноса и ако има нерегламентиран превоз и разменяме аргументи в посока... Върнат на незаконен превоз на отпадъци. Това е пореден камион, който е върнат на 11 януари. Ние от границата получаваме информация, кой е влязъл в България един ден, два дена по-рано. Проверяваме ги дали отговарят на условията и ги спираме още на граница. Следващата седмица ще стане много динамична и затова трябва да следим процесите. Неделя срещу понеделник преминава процес от югозапад на Североизток. Валежи основно Благоевградска област и в Североизточна България. 10-15 литра на квадратен метър, над 1200 сняг. Силен южен вятър. Във вторник нов процес от запад на изток. Интензивни валежи в Пловдивска област, най-много Рило-Родопския масив, до 40 литра на квадратен метър и Странджа Сакар. През нощта срещу сряда навсякъде ще премине всяк. Силен северен вятър до 80 км. Следващият е в петък сутринта с валежи в Югозападна България, София, Перник, Пирин, Рила, Родопи, основно дъжд над 1000 метра сняг. Идеята е, че ние трябва да подготвим язовирите, да изпуснем съответните количества, да могат да приемат, за да няма висока вълна, да не наводним нашите съседи, е да не създадем проблем по реките и на големите градове. Пловдив. И да, но е верна прогнозата. Нищо се казва, че се гледа добре. Денонощно гледаме и се надяваме да за бъдеще... Да не стане циклона да спре до тук и да изпразним някой язовир. Внимателно го наблюдавайте. Това ни е най-трудният момент. Да не а тук ни гледате прогнозата на времето? Имаме и ефирен монитор, защото голяма част от информацията човек я получава и през средствата за осведомяване. Това е един ефирен, имаме във всяка зала, имаме по един ефирен монитор. Те се избират кой да гледат. Тук може... И от 11,6% нарушенията по превозите сме ги свели до 1%. Но сега е важно и тези нерегламентираните по малки и средни населени места, където се изхвърлят по деретата, направи да вземе да свършим тази работа. Видеонаблюдение. И видеонаблюдение и всичко, каквото искате, това направете. Ние ги изчистихме преди, имаше една програма, извинявай, че върху му после. Изчистихме ги, ама... Но понеже в нощно време няма кой да ги пази, те през нощта с каручки състои и ги... Животни, каквото има. И в едно населено място бяхме направили такъв експеримент. Всички странични улички, които водят към река, сложихме по една камера и двама-трима като фанахме и вече ни ходят към реката. Другото, което се случва, господин премиера, е понеже хора с такава престъпна нагласа обикновено отвърляха на старите сметища, които вече са изведени от експлоатация. Сега сме ги рекултивирали или са в процес на рекултивация. Те не могат да ходят да хвърлят на зелената поляна. И така се получава, че ги хвърлят на други места. Но 80 депа в момента са рекултивирани и в процес на рекултивация. Еми, тежим да си удължат километрите до депото и точно търсят в най-близкото место, но затова санкции. И към кметовете, които не упражняват контрол. Всички се глобяват. И съответно, но така или иначе, трябва да ги изчистим, това не може да. Идеята е вие от Министерски съвет ръководите ресорите, ние от тук да се ръководим. Направете ни една справка и да, е така както направихме, през областни управители, през кметове, да ги изчистим. Добре, ще разпоредаш. Ние имаме даже проверки и на прокуратурата, докладвали сме, ние ги имаме повечето от тях на списък. Иначе всичко друго имаме. Една, две, три, четири, пет зали. Въздух, вода, язовири. Отпадъци?
колко човека работят тук? Работят цял отдел, има цяла дирекция всъщност има от няколко отдела. Води, въздух, отпадъци. 11 души са към момента 11. И сме в момента в процедура по увеличаването им на 20. Конкурс. Конкурс правиме за още хора. Чудесно. Сиреч, имаме карта ежесекундна върху държавата и трябва да се упражни контрол там, където... Да, но ние сме от една година, сега го правим, сега го създаваме, да съм премиер, ще надграждаме, знаеме, че имаме още да постигаме, но с това започваме и много съм благодарен, че дойдохте да го откриете. И тук всеки може да си прехвърля на мониторите, какво иска да види. Да, ето в момента имаме авария в един от язовирите, тръба, която пълни един от язовирите и в момента следиме дали е затворен един дюкер, за да не наводнява един път, по който минават хора. Да работи само другия, за да сме сигурни, че няма да създадем проблем. Аварията е отстранена сутринта, в момента ще пуснем вода, за да видим, че всичко е справно, но стремиме се да контролираме по-критичните точки. Сега. За в бъдеще ще можем почти навсякъде. Трябва ни координация с други министерства, което малко е трудно. Аз само мога да ви поздравя. Бяхте изчерпателни.